Леле, пърлик се. Умрех. Аз нямам оръжие все още. Аз съм си навънка и си лутам. Един пикакс и това е. Бата, имам суровачка. Имам суровачка. Ти няма... Ти не знаеш... Че е хубаво за да ни... Каква суровачка, бе, братле? Абе, ти не знаеш какво е суровачка, бе, Веско? Как така не си научи момчета какво е суровачка? Не съм научен, не съм нормален. Ел, калаш. Калаш. Томат, помпа, калаш. Веско, по тебе ли пукат, бе, бата? Не. Казваш само идваме с гегите и ги прави. Това чухме ли го? Не. Тук има хол и Red Dot. Там има хора. Те трохерски неща. Не мога ги видим тези хора обаче. Там беше последно, там в къщата има. Да. Само па да си покажи. Къде са да? Че си сложа форекса. На калаш. Там са поне 3-4 човек. Че аз може да решим енгъл и да видим. Hello there. Ники пин. Не баш. На жълти пин. Има в къщата, има един нокнат. То ред страна, пиннате. Нещо гърми. Да, на синя пин има един. Не ми се бута сам, не ви лъжа. Нямам граната му хвърля, той ще ме изяде иначе. Там в къщата на жълти пин има някакви... Тази къща има някакъв... Насекъде се. На този джамбаш ще им пиква. Пак пиква. Това хора ли са? От Да, 7. хора там, двама човека там. На пина, оранжевия. Ох, че ми трябва още 9 мм. Тук аз имам, ама Вие сте ли си? Да. ще ги донеса. Тук има 9 мм, има 90. Къде? Пинах ти ги там. Добре си. Някой ще Без чупи джамп. теглях. Бях попинал. Аз съм далече. Брат, какви сте тези шибани суровачки? Не искам суровачка, искам нещо с което да стрелям надалече. Ел калаш не помага. Откажи нама! Също! Някой върху мен, това е Славчо. Аз съм. Имаш ли нещо с което да стрелям надалеко? Ей, Текс. Подарям ти. Ама нямам... Няма значение, ако има някой наблизо, да го папам, имам суровачка. Баш на жълти... Двама на жълти идват към вас, момчета, внимайте. Един върху мене, един е нок, още един зад него обаче. На оранжеви. Близко ли или далече? В къщата. Излезе от къщата. Мале, и той нокнат още обаче има. Изяда го, ама има още. Ама те са вътре в къщата. Не, един е отвънка. Не знам откъде. Някой ми изяда с сурвачка, не знам откъде. Ама аз ти казах вътре в къщата. Да, ма не го виждам да фък. В тази къща до нас. Има двама нокнат, не. Брат, защо оръжието е такова шибано са? Без коня. О, шит, суровачка! Къде бе? Добре, браво. Че дигам те, те носим. Тия двамата нокнат ти умряха Я автоматично падай, си бе. довършил си един склад Славчо. Да. Брат, то с суровачката, знаеш какъв ми натъпа, бе, бата? Да, на мен му бил сигурно на 30. Дига Веско. Идвам. Попвам един first aid. Къде е остава? Да, за стената. Отдясно чувам нещо. Има я далеч нека. Мале, аз бягам. Тихо. Отзад. Зад стена. Хора отзад. Видя ми. Веско, пай се! Оцелен.
Това не е той, има още. Нокнат. Тук сме много ебани сок. Трябва да издържим. Дигам те носи. Носи ме вътре в сградата ли е тук на Не мога да скочи с теб. Не, излизай от тук те гледат. Аз влизам вътре в сградата. А, добре. Ама Влизай. аз носим славката, аз мисля, че носим. Аре, бе. Не, е тихо. Аз пуфам метките. Около нас има Граната. Някой ме треш. Това не е мое. О, това моли не идва насам. Моля те. Добре. Добре сме, не? Това моля за мен, ама... Знаете ли какво? Той ще дигне нокнатия. Хвърлям флашка отвънка. От някъде. Тук от прозореца, Идем. За стената. Нокът от някой. В къщата! В къщата нашата. Един нок. Не знам дали е само един. То чувам. Има така мен. Има още един Веско идва. Идва Веско. На вратата излиза вън. Още двама, трима са. Още двама, трима. Много мален. То си- Я скача на джама, Веско, за тебе. Остава, брат! Аз го чу... Към готов. Аз го... Това е последното нещо, което ще направя, довършвам го. Затваряй вратата, смоква и скиле. Тихо! Асалам алейкум, тук вече приключваме видеото. Правя това като хоби, а монтажа ми изяжда живота. Така че малко е неприятно. Все още се уча. Така че ако видеото не е перфектно, blame the editor. Ако ви е било забавно, ударете един лайк, че да знам, че не си говоря сам.